السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम में से कौन नहीं जानता कि मुसलमानों को नमाज फर्ज है. От нас кой не знае, करीम में че мусулманите трябва да спазват молитвата си. वालों से बयान करके В Корана много места за важността на молитвата с различните думи Бог разрешава и се обръща нашето внимание. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също каза, че молитва е कि नमाज को छोड़ना плод इंसान को на служенето и ако някой отказва от молитвата, की अहमियत बयान फरमाते हुए тогава той приближава до неверността и така прави равността с Бога. И обяснявайки това, каза, पहले जिस चीज का बंदों से हिसाब लिया जाएगा в следващия живот, страшния съд, най-първо хората, които ще бъдат питани, ще бъде въпрос за молитва. में आप हो गया Ако това ще бъде правилно, тогава ще има успех и ще има спасение. नुकसान उठाया. Иначе няма, той има вреда и няма да има успех. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया И за децата да се спазват молитвата, 7 साल की उम्र пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал и каза, че когато децата ще станат 7 годишни, тогава трябва да им възпитавайте да се спазват молитва. И когато ще станат 10 годишни, да спазват молитвата, ако ще бъдете малко строги, така да ги възпитавайте. बच्चों को किस तरह कैसे Ако самите родителите няма да спазват молитвите, тогава как те ще казват на децата или децата सुन लें в своите събрания и от другите लेकिन घर में се слушат тази традиция и думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, но в къщата на своите бащи यकीनन не гледат, че не се спазват молитва, тогава какво ще действа в тяхно сърце? Наистина децата на такива бащи ще мислят, की अहमियत को नजरअंदाज करके че няма важността за молитвата. И не давайки внимание на този заповед, दिल पर हर इस्लामी हुक्म की अहमियत का в сърцето на детето ऐसे लोग ще изчезне
всичките заповеди, действието на всичките заповеди на исляма от такава дете. И като думите на пророк саллалаху алейхи ва саллям, такива хора не само вредят себе си, но също на своите децата те ги вредят за светските желания да изпълняват, да развитието на децата за светския живот. И родителите много притесняват, но където трябва да притесняват, те не се обръщат внимание към това. И за един истинския вярващ не е само да се спазва молитва, с който той пречиства своите мръсотия, духовна мръсотия, както пророк саллалаху алейхи ва саллям, давайки един пример, каза: дали вие мислите, че ако вратата на някой човек има една река и той се къпе в тази река 5 пъти в деня, дали ще има мръсотия на неговото тяло? Последователите казаха: о нашия пророк, наистина няма да стане някаква мръсотия. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям отговорил, че такъв е пример. За 5 молитви Бог, който е велик, прощава греховете чрез тях и премахва слабостите на човека, който се спазва 5 молитва, неговата душа става чиста. Това е важността на молитвата, който пророк саллалаху алейхи ва саллям е дал с този пример. Но както ви казах, не е заповед само да се спазваме молитвата, но за един истинския вярващите мъже да премахнат мръсотия от душата си, те трябва да вършат другите добрини. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: онзи човек, който прави вузу, пречиства тялото си и след това отива към молитвата да се моли, и вървайки към джамията, колкото стъпки той ще вземе, чрез една стъпка ще бъде прощавана една грях, и на другата стъпка Бог ще увеличи неговото място в рая, че всяка стъпка ще му даде севаб и беркет. На едно място за колективната молитва колко е важна, пророк саллалаху алейхи ва саллям така казал, че дали да не ви казвам това важно нещо, чрез който Бог пречиста греховете и увеличава мястото ви в рая. Последователите, нека Бог да бъде доволен от тях, които винаги бяха неспокойни, че кога те да получават възможността, че Бог да е радостен от тях и те да учат тези начини, чрез които Бог да се радва от тях и да удалечават от своите грехове. Те казали: о пророк, наистина кажете на нас. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям казал, въпреки че сърцето не желае, че да прави вузу с добрия начин и да отива в джамията от далечно място и да чака една молитва след друга молитва за другата молитва, така човек отдалечава от греховете си. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че това е един рибат. Това означава, че както е на границите трябва човек да пази за защитата си, както държавите правят такива места, така е. Същото, че на границите войската за това защо има? За това, както ви казах, да защитават държавата си, че да защитават от нападенията на враговете си,
И когато някой напада, веднага да дадат отговор и да бъдат готови. За един вярващ най-повече предупреждение, отколкото той да защитава себе си, да бъде готов на границите си, това е от дявола. Това е от светските желания, които дявол сложи в сърцата. Чрез тях дявол напада на човека и човек да пази от тях. Колективната молитва е един начин на границите и това е войска, чрез която ще пази от нападенията на дявола. Човек ще пази от греховете и ще продължава и ще обръща внимание към добрините. И така колективната молитва, човек, който се моли сам, в колективната молитва има 27 пъти повече севаб. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, за казвайки важността на колективната молитва, на едно място каза, че в молитвата, където има повече севаб за колективната молитва в молитвата, това означава, че всичките станат единни. И така е пример, като делята си, толкова е важността това, че краката да бъдат равни. И когато станете в линията, да бъдат равни, за който краката да бъдат правилни и линията бъде правилна и всички да бъдат до рамо. Това означава, че да бъдат един човек. Когато ще бъде такава линия, всички ще бъдат единни, ще има сила и светлина от един да влиза в другия човек. Тази разлика, чрез който човек се гордее за себе си, да изчезва това нещо. Богат и беден, и те станат в една линия. И такива, ако има гордостта, това изчезва чрез колективната молитва. Каза, че трябва да помните, че човек има сила, че да взема светлина от другите. И ако някой е повече добър, и той върши повече добрини, това ще действа на другия човек. Той ще приема от него тази светлина. Да действа тази светлина, колективната молитва е много важна. Колективна молитва, където има единство, което Бог иска в народа на ислямския народ, там ще действат добрините на единия на другия. Когато в една линия повече хора ще бъдат такива, които са имат напредък в добрините и в духовността, и където са другите с тях, тогава на тях ще действат техните добрини. И те също ще има развитие в добрините и да увеличава духовността. Те също имат такава желание. И когато ще станат всичките единни и когато увеличава духовността, тогава дяволските сили отслабват. В нашата епоха Бог на избрателния възлюбения на пророк саллалаху алейхи ва саллям, който ни каза как да се молим и се служим. Той каза как да се молим. И ако на една страна ние претендираме, че ние ще правим нашата духовност по-хубава
и възлюбения на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Масия алейхи салату ва салам, вярваме в него. И на другата страна нашите дела и особено най-основният заповед, ислямския заповед, който е за молитвата, който е задължено на нас. Ако има слабост в това и има слабост в това, който Бог ни е дал, ние да служим пред него. Това е целта на нашето раждане. И най-малко, който е стъпка, който Бог ни е дал, да получаваме този цел, тогава ние как може да претендираме, че ние за развитие на нашата духовност и да вървим по заповедите на Бога и казвайки да на заповеда на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вярваме в обещания Масия алейхи салату ва салам. Както ви казах, в Корана Бог каза за петте молитви, за важността за петте молитви. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също е казал, те са ясни неговите традиции, които ви казах. Молитвите са много важни за всеки ахмади, но с това, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за важността за колективната молитва, всеки разумен и то е важно молитва за него, за колективната молитва. Но аз гледам, че хора не се обръщат внимание към това и има слабост. Наистина, че един истинския вярващ е важно да се спазва своята молитва и той трябва да се обърне внимание към това. Но в джамата има една система. Тази система трябва да се обръща внимание към това, да обяснява знанието на тези неща. Аз в своите етични проповеди се обръщам вашето внимание към това. Чрез различните неща се обръщам внимание към молитвата, но да разпространявате това е мисионерите и системата на джамата трябва да работи. Те да се обръщат внимание към това. Всеки член на джамата отново и отново да му даде съобщение за важността на намаза. Ние да бъдем истинските ахмади, тогава ще бъдем, когато ние ще спазваме нашите молитви. Ще имаме духовна напредък в молитвата, вкус, и когато ще има духовен вкус, тогава автоматично ще се обръщаме внимание към молитвата. Както ви казах, че всеки ахмади трябва да се обръща внимание към това, че как ние се молим и такава молитва, чрез който има спокойствие за сърцето, чрез който да има вкус. Обещания Масия алейхи салату ва салам се обръщайки внимание за молитвата, че как да има тази вкус и сладостта. Той каза, че аз гледам, че един човек пие алкохол, когато няма вкус, тогава той още повече пие. Той пие още повече алкохол, докато че той има това действа на него, че разумен и може да вземе пример от това. Ако някой е разумен човек, той може да ползва този пример. И това, как може да има полза от това? Този пример да има развитие в духовността си, да се обръща към внимание към молитвата, че да се моли и винаги трябва да се моли и да никога не изостави своята молитва. Така се моли,
че докато той да има вкус в молитвата си, както един алкохолист има един вкус, за който той опитва да получава един алкохолист, когато пие, и той знае в деня колко ще пие, че толкова вкус ще има, и както той опитва да има вкус, един духовен човек, един вярващ, трябва да има един цел, за който той трябва да получава за молитвата. И така, и ако той ще опитва отново и отново, то тогава ще има вкус за него в молитвата и в разума си. И всичките сили ще се обръщат към молитвата и да получава този вкус, че един молещ, когато се моли, трябва да мисли в своя разум, че намерението си, силите си да ги използва, се молейки молитвата, че ще получавам този вкус. И за това то е да се обръща внимание към това. Ако ще се обръща внимание, тогава той ще бъде постоянно ще се моли така. Той каза, че им с сила да има напътствие в себе си, че да, като този алкохолист е неспокоен, то тогава трябва да се моли. И ако ще има вкус, истина ви казвам, ще има вкус, когато има болка и се обърнете внимание и неспокойствие, че трябва да получавам вкус в своята молитва, и така той ще плаче пред Бога. Наистина той казва, че той ще получи вкус с постоянно, когато ще се молите в молитвата, да опитвате да има вкус. Най-накрая, на едно време, това ще действа на сърцето и ще има вкус. Той също обяснил, че Бог казва, че молитва пази от греховете и слабостите, но въпреки това ние гледаме, че хората питат, че въпреки те се спазват молитвата, но хората вършат греховете и слабостите. Отговор за този въпрос е това. Той е казал, че с истинската душа те не се молят. Те се молят като един навик. Затова ние трябва да помним винаги, че Бог казва, че тази молитва ще пази от греховете. Наистина, ако Бог казва, това е истина. Думите на Бога не са лъжливи. Онези хора, които въпреки се пазват молитвата и също вършат грехове, техните молитви са само за показване. Те не знаят духовността на молитвата. Всеки трябва, от нас трябва да гледа себе си. Ако ние имаме вкус в молитвата и има това силно намерение, че ще получавам този вкус и наслада, това как може да стане, че някой от нас в своите молитви да не се моли постоянно. Всеки някога ще има опит от тази наслада и вкус. И може би ще има това в миналото, когато човек има болки и проблеми. Ние гледаме, че много хора са такива, които в молитвите се плачат, вървайки те се молят на Бога, се обръщат внимание към Бога, затова те се обръщат внимание също към служението пред Бога.
с някакви начини в сърцата им има това намерение, затова те постоянно се молят. लेकिन जब अपनी ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, जब मुश्किलात से निकल जाएं, Но когато तो फिर са избъднати техните желания, когато те изчезват всичките проблеми, जिनकी नमाजों में आइजाना दुआओं में много са такива тогава в техните молитви. बस В техните молитви те не се молят така, както трябва. कि हमें मुसलसल कोशिश से Както обещания Масия алейхиссалату вассалам казал, че ние постоянно опитвайки या बुरे трябва да имаме този цел, че дали има проблеми и няма проблеми, को हासिल करने की कोशिश करनी है। когато има неспокойствие или когато има спокойствие, ние винаги ще опитваме да получаваме този вкус и наслада, सिर्फ जाती हालात ही नहीं, който така да стане като алкохолист. मुआशरे के И не само за себе си. Един вярващ भी जो हैं वो भी दर्द पैदा करने वाले होने, за обществото और जब ये दर्द की कैफियत होती है и състоянието на обществото също да има болка в един вярващ. Когато има тази болка, मसलन जमाती हालात тогава ще излизат молитвите с болката от него. В Пакистан против джамата състоянието е много трудно. बेदार हो रहे हैं, От всякакви начини хората показва враждебността срещу джамата. से गलतफहमी पैदा होने की वजह से Ходите, страх от ходите पुराने ताल्लुक वाले गैर जमात भी или от техните думи, मुखालफतों में बढ़ते चले जा रहे हैं। които имат стара връзка на Ахмадите с нас, те също стават против нас. की इंतहा हो चुकी है। Ако обикновено гледаме, पाकिस्तान में तो че много жестоки има там. लज्जत और सुरूर वाली नमाजें В Пакистан चाहिए, всеки Ахмади, मस्जिदों को където трябва да се моли молитвите с наслада पिछले दिनों и вкус, खुदावंद там трябва да се обръща внимание да отиват в джамиите. आजाद की एक В миналите дни रिपोर्ट आई Худамул Ахмадия Пакистан कि तादाद के लिहाज से те изпратиха решенията от Шура, ये कामयाबी हासिल की। че в брой बड़ी अच्छी बात है, за възпитанието ние имаме този успех. तरक्की की तरफ कदम बढ़े हैं। Това е много хубаво. Те отиват, имат развитие. बहुत सी बातों में से एक बात ये भी थी कि मेरा खुद За тези възпитанията много неща. Там беше едно нещо, че моя проповед, काबिल फिक्र बात है, че толкова хиляди वो ये момчета се обърнаха внимание, но там, където се притесняваме това, че за колективната молитва कि जुमा का खुतबा सुनने वालों да имат навик за това, तकरीबन तीसरा हिस्सा थे, които слушат петичния проповед, इससे थोड़ा सा ज्यादा था। те са една трета от тях इसी तरह नमाजों के आदि खुदाम की तादाद भी или повече от това. काफी कम थी। Или онези хора, които спазват своята молитва, те са по-малко от онези, които слушат अल्लाह ताला की петична проповед. Каква полза има от такава петична проповед, फर्ज की तरफ, чрез който не се обръщаме внимание към Бога जैसा कि मैंने и да не се обръщаме внимание към това основното задължение, नमाज बाजमात молитвата, както ви казах. के बारे में बात Аз след 2-3 петичните проповеди винаги казвам за молитвата. पूरी करने का तो कोई फायदा नहीं। Ако това не действа на сърцата, тогава само да броим какво означава в Пакистан, както е състоянието на положението на Ахмадите. Ако след това क्या हम не се обръща внимание към Бога, ако не сега, тогава кога ще се обърнете внимание? तो ऐसे ही रहना है। Дали ние, ये अल्लाह ताला का наузбилла, изпитаваме, вземаме изпит от нашия Бог, इजहार होने हैं, че ние ще бъдем такиви, то е работата на Бога, Той да ни помага. का कोई हक नहीं। Ако така ще покажем, अल्लाह ताला ने कहीं नहीं फरमाया тогава не може да казваме на Бога. करो, Бог अदा करो या ना никъде не е казал, че каквото ще вършете, करो।
дали ще подчинявате на мен или не. Щом ми вярвате обещания Масия алейхи салату ва салам, за това ще ви даде успех. За успехите да получаваме, нашите положения да бъдат така, както Бог се радва от нас. Момчетата за техния рапорт казах, това не означава, че това слабостта е първо. Ансар също са такиви. За всеки Ахмади в Пакистан трябва да се обръща внимание към това. Успехите няма да получавате, ако се спиете. Успехите няма да получавате, ако не се обърнете внимание към това. Успехите тогава ще има, когато имате войска на границите, излизайки от Пакистан, които са в западните държави, или във всякъде в джамата, в развитите държави също, в другия свят също. Те също са такиви. Ние не може да казваме, че излизайки от Пакистан, те са много се пазват молитвата. Ако гледате на джаматите, ще гледате много слабости в молитвите. С справедливостта, ако всяка организация ще разгледа себе си във всяка държава, тогава резултатите те ще гледат. Но освен Пакистан, хората излизайки от там, те особено трябва да се обръщат внимание към това, че Бог, който ни е благослови, ние да бъдем благодарени за това и така да покажем, че ние сме благодарени. В някои джамати много хора се спазват молитва, но някой не се спазва молитва там. Има и такиви, които се молят една молитва, не се молят. Както ви казах, че системата не се обръща внимание към това. И системата иска другите неща. Всички да слушат моите проповеди, 100% те слушат. Но ако слушат, пак те да помнят винаги, това е работата на системата на джамата. За това е системата. Да се обръщате внимание към възпитанието. В миналите дни имах митинг с един събор в тук един джамат. Председател каза, че когато аз съм председател, аз се обръщах внимание към система за парите. Ние имаме много развитие. Аз му казах, че това е много хубаво. Но най-основното нещо за един вярващ, който е и който задължително. Това означава, че молитва. За молитвата какво ще опитвахте? Какво опитвахте? Той е мълчал. В сутрината молитва и за Иша, когато питах там брои, които бяха, те бяха много хубави, но системата не е опитвал да има напредък. Ако тези молещите, които искат факус и наслада, тогава системата за парите ще стане автоматично хубава. Когато има преданността, хората се обръщат внимание към системата да дадат ви за парите. И Мурама каза и техните проблеми, и те бъдат решавани. И другите отдели също бъдат активни. Ако хората се обръщат внимание към молитвата. И в нашето време не само в Пакистан, в света има такава състояние, че войната приближава много бързо. И хората също разказват това нещо. И за това хората опитват за това в такава време
बहुत से लोग लिखते हैं само कि जंग е शुरू Бог, होती तो който क्या ще пази. हम क्या करें Много хора пишат, когато ще има война, какво ще стане? कि अगर Ние इन खतरों से какво да बचना है вършим? तो फिर जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद Отговорът अलैहिस्सलाम е, че ако искате да запазите такава война, खुदाए ज़ुल अजाइब से प्यार करें както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, और उसका एक ही तरीका है इस प्यार का да नमाजों обичаме на своя велик Бог. इबादतों को И то е само един начин. Ние може да обичаме, ढालते हुए да се спазваме своите молитви, पैदा करने की हम कोशिश करें както Той е дал заповед на нас, и да търсим вкус и наслада в нашите молитви. दुनियावी कशाइश देखकर Много хора, खुदा ताला को भुला देते идвайки в тези държави, гледайки светските неща, те забравят своя Бог. हैं। ये कशाइश इन्हें इन मुल्कों की तरक्की की वजह Те से мислят, मिली че और ये ख्याल पैदा होता тази светлина в светския живот те имат заради развитието си. И те है мислят, लोग इतने तरक्की याफ्ता हैं लेकिन इनकी तरक्की че тези хора, कैसे अमल हैं които имат развитие, उसके बावजूद तरक्की कर रहे हैं и और ये फिर ये भी सोचते हैं बस те не се служат пред Бога, но пак имат развитие. कि पांच में से Гледайки на другите, फर्ज हैं някои мислят, че ние сме по-добри от тях. От ако са 5 молитви задължени, ние се пазваме 2 молитви, ние трябва да помним, आखिर में अज़ाब че Бог, इन लोगों के पीछे न चले онзи, които забравят на своя Бог, अगर अल्लाह ताला की पकड़ най-накрая те ще имат наказание. Да не вървете след тези хора. Ако искаме да спазим себе си от наказанието на Бога и да спазим своите потомства, अमल करें тогава да не гледаме тези светските неща. Но чрез това учение да अल्लाह ताला ने вървим и подчиняваме, अपनी ज़ात पर ईमान който Бог иска от нас. क्या मैं नमाज का हुक्म Бог बस हर अहमदी след вяра в себе си каза да се спазваме молитвата. और मर्दों को खास За всеки Ахмади мъж и жена трябва да спазва своите молитви и мъжете особено. Да се спазват колективната молитва и да се обръща внимание към това. नमाजों की अहमियत В нашата епоха के तरीके обещания Масия алейхиссалату вассалам के बारे में बहुत खुल за важността на молитвата и как да се молим ने अपना फजल फरमा и за севаби благослови, той много пъти каза на нас. मानने की तौफीक अता फरमाई Бог благословейки на нас लेकिन इसके बावजूद е дал възможността, че ние вярваме в Него. बुनियादी चीज पर अमल नहीं करेंगे जैसे Но въпреки това, ако ние पैरों की तरह दो तीन няма да подчиняваме на основното нещо, както ви казах, тогава както другите, ще се молим само 2 или 3 молитви, както не Ахмадите повече не спазват, тогава няма полза от този бейт. हमें किस मायार पर देखना चाहते हैं За молитвите, इस बारे में обещания Масия алейхиссалату вассалам, से как той иска да гледа на нас, इसके लिए как той с различните начини той разяснява на нас. Няколко думи от него ще ви представя. ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा पढ़कर Един вярващ, तौहीद का ऐलान करता है когато рецитира ла илаха илlallah, казва, че Бог е един. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं И какво е единство на Бога? याद रखो और फिर याद रखो Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, इतना трябва да помнете и трябва да пак да помнете, ताल्लुक खत्म कर लो че ако се наведете освен Бога, така няма да имате връзка с Бога. कुछ ही हो Каза, फरमाते हैं कि क्योंकि молитва и единство, नमाज है तौहीद का मुंह से दावा तो कर दिया че ако вярвате в единство на Бога, това означава се спазвате свои молитвите. का नाम С устата казвате, че Бог е един, नुमाया но с делата कुछ ही हो да покажете, това е молитвата. नमाज है Молитва и единство, बेबरकत че така да покажете, नेस्ती то और तजल्लुल тогава няма да има полза и беркат. दिल ना हो सुनो फरमाया सुनो वो दुआ Когато няма там предаността и смирение и меко сърце, тази молитва, за който от уния стаджиблакум, इसके लिए यही ако ще се молите на мен, ще ви дам отговор, Бог казва. के लिए ये
सच्ची रूह मतलूब है। Затова тази истинската душа трябва. खुशबू में Тази истинската душа, ако сплачайки това, पीने से कम няма истинската душа, है, उसी तरह както един папагал говори, पैदा करनी चाहिए। то е равно като него. तो जरूर और खुशबू पैदा करनी चाहिए। Истинската душа трябва да има. तो जैसे Трябва да плачем пред Бога. Ако няма това, тогава няма полза от молитвата. दुआ में Както तो जरूर हो преди ви казах, अल्लाह ताला कबूल फरमाता че в молитвата फिर предаността и смирение трябва да има. То човек трябва да се моли, така тогава Бог приема неговата молитва. है रुकू है И така той пак обяснява, ये सब हाल че различните състояния в намаз, киям, руку и сажде, всичките тези състояния कभी उठता है इंसान, कभी बैठता है, कभी सजदे में जाता है। показват, че човек е неспокоен и има болка в човек, когато човек става и седа и отива в сажде. В тези състояния, और इस्तिराब पैदा होना चाहिए। които показва седелята си и неспокойствието, и трябва да има една болка в сърцето също. हर हालत फिर जब ऐसी हालत होगी तो फिर हर हालत सजदे में भी कि आम И всяко състояние, फिर लज्जत और когато ще стане така, тогава в сажде, в киям и руку, मुकाम ще има вкус и наслада и за служението пред Бога और गुनाहों को जल्द जलाकर и истинското смирение, गुनाहों को जलाकर खत्म изгаряйки всичките грехове. की वजाहत फरमाते हुए आप फरमाते हैं कि इंसान की रूह जब हमें नेस्ती И обяснявайки такава молитва, той каза, че душата на човека, आजी और когато समझना हो जाती है, се навежда пред Бога एक चश्मे की със смирение и преданността, होगी тогава की तरफ बहेगी, той отива към Бога като една река. उससे इनकिता हो जाता И когато има предаността, тогава ще върви към Бога. И освен Аллах, той изостави всичките други отношения. Тогава обичта на Бога влиза в неговото сърце. है। अल्लाह ताला के सिवा Човек, когато питвайки, इससे ताल्लुक तोड़ता है, иска благослови, अल्लाह ताला की मोहब्बत उस पर गिरती है изостави всичките връзки освен Бога. कि ये मोहब्बत Тогава обичта на Бога влиза в неговото сърце. आपने फरमाया कि Когато човек получава такава любовта на Бога, फिर मुस्तकिल नमाजों में тогава той каза, всичките неговите грехове изгарят. ये शिकवा Тогава постоянно се моли и има вкус и наслада в молитвите. हमें मजा नहीं देती, И да не казваме и да не мислим в своите сърца, че нашите молитви не дадат вкус и наслада на нас. Ние трябва да имаме такава особена връзка с Бога. Трябва да гледаме състоянията си, дали ние само се навеждаме пред Бога или се молим истинската молитва. मजीद बयान फरमाते हुए आप И така नमाज का да получаваме светлина и вкус в молитвата. Обяснявайки, той каза, че се спазването на молитвата, आदत रास्खा की तरह कायम това е много важно нещо. ऐसी आदत बन जाए За това, че най-първо то да стане един силен навик. Един навик, който ще бъде винаги с нас. И да се обърнем внимание към Бога. वक्त आ जाता है जब ये चीजें हो जाएंगी, Към Бога винаги да мислим как да отиваме при Него. आ जाता है Когато така ще стане, कुल्ली की हालत тогава कुल्ली की हालत में इंसान бавно ще дойде такава време, फिर че човек винаги ще се обърне към вниманието си към Бога. Тогава ще има една наслада и вкус в молитвата и така той नमाजों में वो लज्जत और सुरूर не се обръща към светските неща, само се обръща към Бога си. नमाज की आदत जरूर И тогава в молитвите има една наслада и вкус. Затова चाहे най-първо да има навик за молитвата, नजर आता हो इंसान को ज़ाहिर да постоянно да се моли, कि नमाजें बहरहाल पढ़नी क्योंकि ये फर्ज है। дали има полза в това или не. Но постоянно трябва да се спазва своите молитви и мислейки това, този навик да има, че във всяко положение ще се обръщам към своя Бог и ще отивам към Него. ये मुस्तकिल मिजाजी अगर रहेगी От Него ще търся всички неща. कि नमाजों Ако така постоянно се моли, тогава ще дойде време, में भी आनी शुरू हो जाएगी। че той पूछने पर
ще има вкус и наслада в молитвите. ये जवाब नहीं होगा कि मैं कोशिश करता हूँ कि नमाज Някои хора дават отговор, няма да казват, че аз се опитвам да се моля, но не постоянно се моля. Обещания Масih на едно място каза, और गैरुल्लाह тогава човек не се спазва молитвите, когато той не знае важността на молитвата ताला पर и дава внимание на другите неща, освен Бога. सुस्ती हो। Ако е доверие в Бога, тогава как може да стане, че човек да изостави молитвите си? और अपनी नस्लों को Това положение, което има света в сега, ако искаме да спазим себе си, потомства си от тези неща, अल्लाह ताला тогава трябва да се наведаме пред Бога इस जमाने में и най-хубавият начин да се наведем пред Бога, यही बताया както Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям и в нашата епоха обещания Масих алейхи салам казал, че जगह फरमाते हैं да се спазваме своите молитви, да се обърнем внимание към това. Обещания Масих алейхи салам на едно място каза, трябва да помните, बल्कि खुदा ताला की रजा मकसूद, че влизайки в क्योंकि दुनिया तो този джамаат да не търсите светските неща, само да търсите обичта на Бога. फारसी की जैसा उन्होंने फरमाया Светските неща ще бъдат така с вас, कि रात както той каза, हो या गर्म हो गुजर ही जाती है, हालात अच्छे हों या बुरे हों गुजर ही जाते हैं। че нощта или माया की е दुनिया और इसके अगराज और मकासद को състоянието добро или лошо, ще दीन के така साथ минават. मिलाओ, क्योंकि दुनिया फना हो Да изоставяте светските неща, те трябва да не ги и बहुत थोड़ी होती намешате в религията. है। हर आन И религията е, който ще ви даде постоянен плод. Свят е за малко време. Вие гледате, че в един момент хиляди хора умират. И много хора имат такива неща. को क्या मालूम Понякога такива болести имат. Чума има в това време. Хората не знаят, че кой докъде ще бъде жив. И когато не знаеш за смъртта си, кога ще дойде, тогава, че не трябва да изостави своите молитви. Трябва да дадете внимание на следващия живот. Тогава Бог ще ви го благослови. Това е обещанието на Бога, когато човек ще стане истинския вярващ. और ये इसी तरह हो सकता है Тогава той ще прави разлика в него и в невярващ. तरसी И тогава ще стане, че да прави бед със смирение и преданността, да изостави светските неща, इंसान के हकूक постоянно да се молите और किसी को и да спазвате постия и молитвата и да даде човешките права и да не дадете проблеми на никого को भी अपने घरों и да имате развитие в добрините, тогава Бог ще ви благослови. गिला शिकवा Жените на жените също посъветвайте да се спазвате молитвите, हमारी तरफ से सिर्फ да ги пазите, да не вършат грехове, да причистите ги. को समझाएंगे औरतों को Нашата работа е да ги посъветваме. लिए खुद भी Нашата работа е да посъветваме на децата, на жените, ако ще посъветвате, कि 5 वक्त अपनी नमाजों में दुआ करो। тогава трябва да дадете добри примери на тях. Каза, петте молитви да се молите, तक कि हुजूर в своя език трябва да се молите. पैदा न हो, Няма да има вкус от молитва, докато няма да има наслада, когато няма намерение в това. आ जाए कि क्या И това няма да има, докато няма да има смирение. И тогава ще има смирение, когато ще знае какво чете в молитвата. नहीं समझ Затова в своя език ще има една сила नहीं मेरा и да не мислете, कि मसनून अदया че молитва да четете само в своя език. Аз искам да ви кажа, че рецитирайки молитвите в своя език също да се молите. Защото в молитвата има един беркет. Много да се молите в молитвата, че Бог да ви пази от проблемите на този живот, следващия живот и да има успех, когато да имате получават смърт. नेक इंसान बनो। И вашите всички дела да станат така, както Бог иска. Да се молят за своята съпруга и децата, да бъдете добри. Пазете себе от всичките грехове. Нека Бог ни даде възможността да спазваме своите молитви, अल्लाह की रजा постоянно да се молим करने की तौफीक अता फरमाए।
нашите молитви да станат само заради Бога и така да се молим. В нашите молитви да има една сладост, постоянно трябва да се молим и да мислим, разбираме истина за това, те проблемите в света. Тогава ще имаме спасение, когато ще служим пред Бога. Нека Бог ни даде възможността за това. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.